такава политкоректност. Ти си започна с фалшивите книги. Оттам Никол ни заби с фалшивите кукли и разни други работи. Аз се сещам за фалшивите профили в социалните мрежи. Що ли аз трябва да обявя тази година? Защо ли? Да. Цвети Радойчева, певицата Цвети Радойчева, с която ще си говорим за фалшивите профили и за това дали лесно се разделя с стари дрехи и вещи и други такива прелюбопитни неща. Стари дрехи. Кажи ми, какво ти е мнението за социалните мрежи? Питам, защото знам, че наскоро ти се случи един инцидент там. Социалните мрежи са неразделна част от нашия живот. Това стана ясно в последните години. И в зависимост от потребителите има различни профили. Профил, например, който е професионален, като моя, може да бъде повод за измама от фейк профил, фалшив профил. А фейк профилите всъщност имат за цел да изманипулират и да накърнят достоинството на известни и не само известни хора. Така се случи и с мен. Моя снимка неправомерно взета от моя личен Фейсбук. Мой фен съобщи за тази нередност, тъй като моя фен поддържа страница, която е политическа и съответният фейк профил е нападнал политическата страница, като се е представил за мен, което е изключително нередно и накърнява моето достоинство, моята личност и навлиза в моето лично пространство. Аз уведомих СДВР, всичко съм описала, така че органите на реда съм сигурна, че свършат по най-добрия начин работата и при всички положения ще има позитивен край. Или се определила като шопинг маняк и всичко, което купуваш ли, използваш след това? В никакъв случай няма да определя себе си като шопинг маняк, защото смятам, че всяка крайност, всяка зависимост е доста неприятна. Като всяка себеуважаваща се жена, обичам хубавите дрехи, обичам хубавите туалети и по никакъв начин обаче не отивам да пазарувам специално за някакъв повод, нещо. По-скоро го правя като релаксация, когато искам да си почина, отивам, разглеждам любимите си магазини. Ако нещо ми хване окото от пръв поглед, то е мое. Колко често чистиш гардероба си от излишни дрехи и мъчно ли тя, когато се разделяш с тях? Всяка година го правя. Смятам, че трябва човек да почиства гардероба си, трябва да почиства мислите си, трябва да почиства обкръжението си и от негативни хора, негативни мисли, погрешни вярвания, така че и дрехите трябва да се сменят. Защото всяка дреха принадлежи на определен период, в който си имал някакви такива емоции свързани. И не ми е мъчно, когато изоставям разни дрехи. Предпочитам да не ги изхвърлям, а ги давам на хора, които имат нужда.